Merhaba. Здравейте. Bugün çok neşeliyim. Толкова съм весел днес. Толкова съм весел днес. Hayatımda güzel şeyler oluyor. В живота ми се случват добри неща. В живота ми се случват добри неща. Bugün çok yorgunum. Днес съм толкова уморена. Днес съм толкова уморена. Sanırım hasta olacağım. Мисля, че ще се разболея. Мисля, че ще се разболея. Hasta olmak istemiyorum. Не искам да се разболявам. Не искам да се разболявам. Sen neler yapıyorsun? С какво се занимавате? С какво се занимавате? İş yerindeki görevin nedir? Каква е вашата роля в работата? Каква е вашата роля в работата? Ben yönetici asistanıyım. Аз съм изпълнителен асистент. Аз съм изпълнителен асистент. Yöneticim çok iyi bir adamdır. Управителят ми е много добър човек. Управителят ми е много добър човек. İş yerimin olanakları çok iyi. Моето работно място има много добри съоръжения. Моето работно място има много добри съоръжения. Bir örnek verebilir misiniz? Можете ли да дадете пример? Можете ли да дадете пример? Maaşlar çok yüksek. Заплатите са твърде високи. Заплатите са твърде високи. Maaşınız ne kadar? Каква е заплатата ти? Каква е заплатата ти? Aylık 7000 euro kazanıyorum. Печеля 7000 евро на месец. Печеля 7000 евро на месец. Aylık masrafın ne kadar oluyor? Колко струват месечните ви разходи? Колко струват месечните ви разходи? Aylık olarak değişiyor. Варира месечно. Варира месечно. Варира месечно. Ortalama 5000 euro. Средно 5000 евро. Средно 5000 евро. Средно 5000 евро. Her ay yatırım yapıyorum. Инвестирам всеки месец. Инвестирам всеки месец. Böylece her yıl tatile gidebilirim. За да мога да ходя на почивка всяка година. За да мога да ходя на почивка всяка година. Tatile nereye gidiyorsun? Къде отивате на почивка? Къде отивате на почивка? Ben genelde Türkiye'ye giderim. Обикновено ходя в Турция. Обикновено ходя в Турция. Türkiye'de nereye gidiyorsun? Къде отивате в Турция? Къде отивате в Турция? İlk tercihim Fethiye ve Marmaris. Моят първи избор Фетхие и Мармарис. Моят първи избор Фетхие и Мармарис. Orada çok yakın arkadaşlar edindim. Там бе много близо намерих приятели. Там бе много близо намерих приятели. Türkler eşsiz insanlardır. Турците са уникален народ. Турците са уникален народ.
Boş vakitlerinde neler yaparsın? С какво се занимавате в свободното си време? С какво се занимавате в свободното си време? Evde vakit geçirmeyi seviyorum. Обичам да прекарвам време у дома. Обичам да прекарвам време у дома. Evli misin? Женен ли сте? Женен ли сте? Evliydim, boşandım. Бях омъжена, разведена. Бях омъжена, разведена. Бях омъжена, разведена. Çocuklarınız var mı? Имате ли деца? Имате ли деца? Evet, bir oğlum ve bir kızım var. Да, имам син и дъщеря. Да, имам син и дъщеря. Да, имам син и дъщеря. Oğlum 12, kızım ise 18 yaşındadır. Синът ми е на 12 години, а дъщеря ми на 18. Синът ми е на 12 години, а дъщеря ми на 18. Seni en çok ne üzüyor? Какво ви разстройва най-много? Какво ви разстройва най-много? Babanın çocuklara karşı ilgisizliği. Безразличие на бащата към децата. Безразличие на бащата към децата. O çok sorumsuz bir adam. Той е много безотговорен човек. Той е много безотговорен човек. Onun alkol alışkanlığı var. Той има алкохолен навик. Той има алкохолен навик. İnsanların neden böyle olduğunu anlamıyorum. Не разбирам защо хората са такива. Не разбирам защо хората са такива. Zorluklar seni güçlendirir. Трудностите ви правят по-силни. Трудностите ви правят по-силни. Tekrar görüşmek üzere. Ще се видим отново. Ще се видим отново.